Здравейте, уважаеми зрители, с поредния епизод на предаването Кота Спор. Отново сме след края на поредния, в случая 21-ви кръг, Народния футболен елит, който завърши буквално минути преди да започнем предаването с победа на Черноморе на Царско село с 1-0. Жоро, започваме от първия матч ли кръга? Което кажеш. Може би от Черноморе. Нека от най-прясното. От най-прясното. Еми, така не че току-що е свършил. От Черноморе, Царско село. Два отбора, които така казват солиден потенциал през този сезон. По-голям прогрес, разбира се, има отбора на Царско село. Не мога да кажа очаквана или неочаквана победа, но в крайна сметка може да се каже резонна, защото Черноморе си има и много добър тренер, има си балансиран състав, стабилен бюджет, добро ръководство. Същото важи и за Царско село, но може би самия бюджет е малко малък. Сега няма да се върваме в финансите на клубите. Факт е, че Любо Пенев така изгради доста добър игрови облик на Царско село, докато самия Илиян Илиев от години се занимава с Черноморе и там стабилността е на лице. Очакван резултат, при който 3 точки за Черноморе. Може би е важно тук да отбележим, че Черноморе вече най-важното, че изравняват шестия в класирането ЦСКА 1948. Ами да, и битката между тези два отбора за първата шестица се очертава като изключително сериозна, а пък там все още мисля, че са замесени и Царско село с 24 точки, колкото имат и Левски. Има възможност и тези четири отбора, всеки един от тях може да играе в шестицата. Така че завърза се битката за шестото място, което... Ами това, което коментирахме в предното предаване, че всъщност първенството има интрига. Колкото да бъде отписвано и оплювано, има интрига. Вече друг въпрос е какво е нивото. Но така не че ще има интрига. Както и за второ, трето и четвърто място, така и около топ 6, така и около изпадащите. Така почнахме отзад напред. Обратен на хронологията ред следва победата на ЦСКА Тире София над Етър с 1-0. Там ти си специалиста. Тирето можеш да си го спестиш. Може да кажеш ЦСКА София. Няма как да си го спестя, защото е в името. Казва се ЦСКА София, иначе се изписва с тире. Но се казва се Левски София и ЦСКА Тире София. Не казва се ЦСКА София, не се изписва. Има огромна разлика. Няма никаква разлика. Разликата е само в главите на сектор Б. Разликата е в тирето. Добре, така да бъде. Не, това е темата. Просто давай, малко уточнение. Давай. Да кажа, трудна победа. Едно па иначе няма да стане Кота Спор сега да си. Идем тук и да си. Разбира се. Трудна победа, но очаквана, в крайна сметка. ЦСКА допреди един-два кръга се бише за титлата, сега остава да се радва на победа на Етър. Но може да се каже, че Етър преди път коментирахме, Етър има доста сериозно израстване под ръководството на Александър Томаш. ЦСКА доминираше в целия матч, в крайна сметка постигна минимална, все още няма достатъчно убедителност в играта, особено в офанзивен план, най-вече в офанзивен план. Необходимо има повече острота, по-голямата част от матча се играеше на бавно темпо, нещо, което нямаше как да затрудни достатъчно. Така вече сравнително добре обиграния отбор на Етър, добре построен, добре инструктиран от тренерското ръководство. Но гола падна, всъщност матчът може да се реши малко по-рано, Йонов изтърва доспа, после още няколко положения, много добра игра на вратаря на Етър. Очаквана победа, нови три точки, в крайна сметка аз пак казвам, там битката е за разпределението на медалите и четвърто място, защото и Ярдас има шанс, мета всъщност червените са 43, Лок Поди с 40, Арда мисля, че с 38 точки. Така че интригата остава. Интригата остава. Очаквана, но не лесна победа. Това е което мога да се каже. При Акрапович през пролета нямате лесна победа. Три победи с по 1-0, две равенства 0-0. Говоря за първенство и една малко по-нормална победа. 4-1, ако не ме ложи срещу Черно море за купата. Това е... Няма какво да се лъжим, отбора трудно вкарва голове. Трудно и допуска. Трудно и допуска, но и много трудно вкарва. Сега да кажем, се отразява липсата на Лисо. Да, отразява се, но това не може да бъде само оправдание, защото отбора има достатъчно офанзивни футболисти.
Все още обаче явно нещо липса в изграждането на атаките, по-скоро в завършващата фаза. По това трябва да се работи сега. Аз не искам да давам акъл на Бруно Акрапович. Не е това идеята, просто това да забелязвам. И не само да го забелязвам, доста хора го забелязват. Бе, те Литекс играеха по-атрактивно, докато си бяха в Овеч. Сега излишно е. Излишно е. Ми така е. Ами добре, кажи го на Гриша Ганчев сега. На мен защо му казваш? Вие откакто прехвърлихте на армията, си ги случвате едни такива треньори. Не знам, не знам кои сме ние да сме се прехвърли на армията, аз не помня някой да съм Крушчич, бил привърженик, част от ръководството или част от фенската маса на Литекс Ловеч. Така че не знам кой се е прехвърлил, аз лично не съм се прехвърлил там. Ебе ти не си, ама то си има документи за тази работа. Документи, че има едно обединение, което се преименува от един от двоите и става други от двоите. То даже няма и обединение, то даже няма и обединение. Има... Ето поле, там с... Документално... Значи, това ли, значи имам усещането, че така, фенската маса на Левски, не само фенската маса, още така привърженици, журналисти, ръководство, много любима им е тема, темата на Тирето и на Ловеч и на Литекс. Не бе, любима... Говорим с тебе за поредния кръг от първенството, обаче няма как. Тиренца, Миренца, Литекс, Ловеч, Литекс игра днес. Казвам само, Литекс че... игра днес. Сега нека да уточним. Литекс игра днес в Бургас, завърши 0 на 0 с Нефтохимик. Това е. Абе, и това не е. Ти ще ми кажеш, че това не е Литекс, а добре. Айде си. И това не е много. Айде, да не влизаме в кръчмарски фенски спор. Моля те. Добре, да, кога ще заиграете? Кога ще заиграете атрактивно като Литекс? Те даже и шампиони станаха. Казах ти да не влизаме в крачмарски селски спор. Не ми питам, бе, не споря. Аз само питам. Еми, питай който трябва. Има се ръководство, има се треньор. Аз му вярвам на треньора. Надявам се да е скоро. Тук предстои важен матч за купата, който въобще не е за подценяване. И така. Е, там ако и Валю Илиев в ударя... Е, ще почерпеш тогава. Черпеш едно питие, ако Валю Илиев ни удари. Не, бе, ще почерпя, ако ние си бием Слави. Добре, добре. Хубаво. Така се разбираме тогава. И като сме на тема, Левски е готопа по антихронологичния ни ред в това предаване, си идва Боте Враца Левски. Еми, там си ти. Там съм аз. Там си ти, мисля, че... Ти знаеш... След една след мача имаше едно особено мнение по този поиграта на Левски. Знаеш след мача как им бях набрал? Еми, беше им набрал, но сега от разстоянието на времето, колко са минали? То не че е много, ама айде, ни 48 часа ги слагаме, че са минали. Действително, може би най-важното беше, че Левски се съвзе. Левски се съвзе през второто полувреме, обърна, пак ако не ме лъжи паметта, в рамките на 8 минути вкараха 3 гола. Аз не помня такова нещо от изключително много време. Не счетах някаква статистика, че от 3 години или нещо такова нямаме обрат за първенство, което за отбор като Левски е... Не за отбор като Левски, а за Левски. Е срамно, защото винаги сме се отъждествявали с мъжество, с непримиримост. В един момент излезе, че близо 3 години нямаме обрат за първенство. Знаеш, че сега Враца го показвате. Знаеш, че дори когато съществуваше още ЦСКА, там един любим рефрен на сините фенове, хей, чуй, точно оттам идва. Прекрасно, прекрасно. Знам. Вашия живот се осмисля от ЦСКА, това е ясно. Не, то няма, толкова се осмисляше от ЦСКА вече. Ами сега се осмисля от Тирето вече. Сега не се осмисля от Тирето, преди това от старото ЦСКА. Значи вече не е безсмислен живот, защото отборни... Сега има ЦСКА Тире София. Говоря за Левски в момента. Говоря за Левски в момента. Давай, давай. В крайна сметка, добре, че показаха характер наистина. Футболистите, Славиша Стоянович с изключително добър ход на полувремето с пускането на Билал Бари, който ход беше отчетен и от за пореден път героя на Левски Найджел Робърта. Но първото полувреме няма как да им спестим критиката.
абсолютно безобразие на терена от страна на сините или по-скоро жълтите в този матч. Ами той слабеше, оказа се, от матча. Играеш, имахме късмет, резултата може да бъде и друг. Оказа и той. Играеш срещу отбор, който преди предния кръг има 8 поредни загуби. Едва-едва бие Монтана с 1-0. Монтана също отбор, който се бори за оцеляване в първа лига. И същото, макар че тук нека направя една вметка, че много от тези загуби на Ботев Враца лично за мен бяха незаслужени, защото отбора показваше много приятна за окото игра. Но така или иначе 8 поредни загуби са факт. Факт е минимална победа над отбор, който се бори да не изпадне. И същия този отбор на Ботев Враца ти повежда до 10-та минута. Дават им дуспа, която слава Богу изпуснаха. Слава Богу, така. След това същия това Даниил Генов, който изпусна дуспата, изпусна и, да го кажем, на празна врата. Дори да не са 3, 2-0 да беше, аз не виждам как Левски ще се върне в матча. Е, да, едно матча е 1-3, така иначе. Победа 3 точки. Затова казвам, първо започнах с това, че наистина показаха характер с правилния ход на Словиша на полувремето, но няма как да им спестим и критиките, защото със сигурност не всичко е цветя и роза. Така е, нека малко все пак да коментираме Ботев Враца, защото имаше оставка. Според тебе правилно ли беше оставка? Ами, Жоро, на фона на това, което показваха Ботев Враца, като игра, не говоря като резултати, защото резултатите сега, докато коментирах Левски, ги казахме 8 поредни загуби. Не, категорично не. Аз мисля, че Ботев демонстрираше приятен футбол. Да не говорим, че бюджета им е, ако не е най-ниски, един от най-ниските в първа лига. Така че най-малкото, айде да кажем, че Тони Здравков е предприел морален ход, подавайки се оставката, но според мен ръководството на клуба сгреши, като му я прие. Ами да, давам обратния пример. Преди един кръг Херо подаде оставка, но отберва не му я приеха. Точно така. И искам пак да се върна пък на темата Левски. След двубоя се... Той е преди двубоя, естествено. Още преди предния кръг имаше подмятания за този матч. След двубоя... Обръщалката. Дай да не говорим за това. Няма смисъл. Безумия са. Просто искам да кажа, че са безумия. Нищо повече. Няма да задълбавам. Няма смисъл. Защото колкото повече коментиране, толкова повече наливаме в мелницата на тези, които искат да го коментират. Мисля, че няма смисъл. Ние да го правим. Просто толкова кратко. Да. Точно и ясно. Давай някой друг матч. Безумие. И да отбележим също така, че пък става победа на хоризонта на Левски е топ 6. Не знам доколко вече е цел или по-скоро е реално седмото място и борба за Лига Европа. Да, ще се види следващите кръгове. Следващите кръгове и много важни два матча с Славия, срещу които по традиция играе много трудно, но за сметка да. Това пък, ако постигнем две поредни победи на Славия, ще бъдат изключително сладки, особено предвид собственика на Славия, който не е пропускал до този момент пък да дразни най-вече феновете и като цяло клуба. Добре, да. Това ще оговорим след мачовете с Славия. Дай да обърнем внимание на другите отбори. Обратен ред, първа победа на Ботев Пловдив при Валентич над ЦСКА 1948 с 3-2. Мисля, че е ценна победа. Ценна победа и също един балансиран отбор, добре обезпечен финансово, с доста силни единици и така Ботев показва възход. Определено показва възход. И може би ще очакваме все по-добри дни за канарчетата.
ако се стабилизират напълно игрово и финансово, аз финансово не съм наясно точно какво се случва там. Имат богат собственик, но колко, но какви средства осигурява собственикът, малко остава в неведение за, нали, обществеността, но то не е необходимо сега обществеността за една точка и средства се осигуряват. Макар че това акционерно дружество би трябвало да има прозрачност. Както и да, не това е важното в момента. По-важното е, че Левски има Левски, за размест той е Левски. По-важното е, че Ботев по-важно. Това е хубаво, това е хубаво, това се чува, да заразяваме се повече със сина. Зелено мен е в 300, мен е в 300, като ме заразиш от Левски. Както и да. Ботев Пловдив показа добра игра, най-вече балансирана, всъщност не точно балансирана, но прогресираща игра. И до там, ЦСКА 48, при тях сериозен... след някакво така проблясъка има известен така плато в развитието им. Сериозен спад според мен в играта им и в резултатите през пролетта. Еми, да, въпреки че на моменти проблясваха, последните мачове не играят достатъчно убедително, това е факт. И не е ясно, че успеете да устискат до шестицата. Все пак те са новак в групата. Ще видим. Там още веднъж искам да повторя, че там за мен адмирация се свързваме с новането на българските туристи. Давай, няма да скоро да го повторям. Давай, давай, хвали, че там си имате. Няма значение какво си имаме. Казвам ти, че това, е, това е пример за всеки един български клуб. Без значение как се казва, налагането на български футболисти е добре. Още повече, ако са и по-млади, още по-добре. Славя Монтана, Славя Монтана ще ги коментираме ли? Какво да коментираме? Мисля, че няма нужда чак толкова да ги коментираме. Славя, според мен ще е по-интересно да ги коментираме след двата мача с Левски за купата и шампионата, тогава ще бъде по-интересно. Защото съм сигурен, че има изявление, съм сигурен, че има изявление от президента на Белите. И така, ще има колорит и около двата мача. Той, той дори когато не играе неговия отбор, коментира пък камо ли след като е играл. Именно. Ще има колорит около мача, така че мисля, че тогава ще има кой да коментира. Сега Славя Монтана няма колорит. Окей. Лок Пловдив Беро, един на един. Ами, два добри отбора. Два добри отбора. Мисля, че закономерен резултат. Камбуров се доближава все повече до Петър Жеков, за което само поздравления на тази години. И това е равен матч, от който по-скоро и двата отбора загубиха, отколкото някой да спечели. Малко... Не мога да кажа, че бяха предпазливи и двата отбора, но... Втория спечели. Втория спечели? Кой е втория наш предвид? Е, втория в класирането. Не, втория в класирането. А, втория в класирането. Втория в класирането. Ето пак винаги... Казах, това осмисля живота на сините. Не бе, не бе, това, това е реално. Житието на червения клуб осмисля житието и битието да ми на сините. Какво да ми осмисля? Гледам класирането в момента. Добре, това наистина. Е шегувах се, разбира се. Точно така. Се се казва това спечели. Две точки дръпна. Всъщност, да, две три. Точки дръпна допълнително око. Две допълнително, казах. Не допълнително, да, общо три. Вече е пред Локомотив. Три точки. Това е. Това е. Аз затова каза, че двата отбора не спечелиха, кой знае какво е този равен матч. Но това е положението. Равностойна среща, равностойна среща, добри отбори, изградени с добри треньори, с не лоши футболисти. Тези отбори ще бъдат свързани с възприемането на Еврокубата и за напред. Жоро, ти преди малко... Евентуално, евентуално и Арда, сега ние стигаме до Арда, всъщност, когато загуби супер нещастно. След малко за Арда, само един въпрос преди това ти задам, че преди малко го спомена. Нямахме възможност да го коментираме. Правилно ли отхвърлиха оставката на Херо? Мисля, че правилно. Мисля, че правилно. За мен той, така, знам го от много време, малко емоционално е постъпил, афектиран, понякога под състояние на ефект ги прави тези неща. Но в крайна сметка ръководството са постъпили абсолютно правилно, разумно и дълновидно, защото той е човек, който има дългосрочен стратегии, виждане върху играта, той работи заедно с тренерите от школата, с скаутите, така, има глобален поглед върху цялостното развитие на всеки един клуб, който работи и е изключително ценен. Вече на такава възраст, която може да бъде, то е национално богатство, футболно богатство, мога да кажа, без да се изхвърлям. И от малкото специалисти у нас, които наистина футболната игра им е ясна до милиметри. Така че Берло постъпиха абсолютно правилно. Те не са много такива. Жалко, че Херо не работи в Бургас, но аз не виждам къде в момента може да работи в Бургас, така че това е положението.
Те с амбициите, с класта на Херо, в кой от двата отбора в момента да поеме? Еми, едно време можеш и двата да поеме, ама той двата ги е водил всъщност. Едно време и двата... Едни други, едни други времена бяха тогава. Едно време и двата отбора бяха в А-група. Нека да отбележим факт, който се е исторически, никой не може да го спори, въпреки че Херо има противници доста в Бургас, за мен е абсолютно непонятно това. Нефтохимик най-големият успех в историята с него, второ място 97 година. Черноморец най-големият успех в историята, четвърто място 2012 година. Факт е, с тренер Димитър Димитров Херо. Факт. Сега друг въпрос е какъв Черноморец беше тогава, ПСФК Черноморец, но няма значение. Е, Черноморец се водиш. Да кажем, че така се водиш. Айде. Да. Иначе стария Черноморец е отдавна потънал по времето на господин Дражев. Нека не се връщаме чак толкова назад. Само до 12 март догоре Царда. Последния за нас матч, а всъщност първия от кръга. Ами, геройски матч за Арда, но накрая липса на късмет. Позволиха и да бъдат притискани в последните минути. Безмислен, безумен червен картон. Абсолютно безумен. Удогорец разполага с силни футболисти, които могат да решат в секунди матча, за стотин от секундата. Същия той е Вандерсон, си спомням, че преди колко? 2014 година беше. Матча с тяло вкара по същия начин 90-та плюс продълженията на няколко минути, ако помниш. И тогава Лудогорец успя да влезе в продълженията, да играе, в смисъл да се бие до списа това, и може да стане герой на матча, че вече има, не вече, направиха му и трибуна на стадиона. Иска да кажа, че Вандерсон, така като че в последните, свикна да вкара гол в последните секунди, има хладно кръвие, находчив е. В принцип, Лудогорец разполага с футболисти. Но Арда показа действително игра, която абсолютно прилягаше да спечели поне една точица. Това оказа дори тренера на Лудогорец. Така че, адмирации за Арда, адмирации за Лудогорец, какво да кажа. Арда, никакво отстъпление обаче в стила, в менталитет, в класа? Не. Арда играе добре, много добре. И няма... затова заслугата е изцяло на тренера. Разбира се, на ръководство, което му гласува доверие. Което му гласува доверие. Но Николай Киров показва, че е един от така най-прогресиращите и така доста добри млади специалисти у нас, който за бъдеще мисля, че го очаква добри дни. Има потенциал дори да води силни отбори в чужбина. Защо не е един ден национален отбор на България? Всичко, което казвам, мисля, че ще го заслужи с оглед на кариерата си до момента. Тя всъщност като старши тренер не е много богата. Ботев, Пловдив, Арда, но пък за сметка на това и в двата клуба успя, двата отбора по-скоро, успя да изгради много приятен стил. Точно така. Остави почерк в двата, той всъщност Арда се още си е тренер. Арда продължава. И смятам, че Арда, по принцип Арда се развива и правилно, без много фойерверки, без да се надуват бюджети, без да се поставят някакви бомбастични цели. Работи се правилно, работи се, изгражда се и допълнителна база, инвестира се в школата. За мен там също е един от клубовете. Много се радвам, че център като Кърджали успява да се развива. Аз адмирирам всеки един български град, който успява да развива футбол. И Кърджали в момента е един от водещите в тази посока. Отново се връщам към Бургас, но всъщност само с мъка и тъга, с нищо повече. Арда всъщност, ако продължава така, прави да не ги сравняваме с Лудогорец, може би не толкова бързо, както Лудогорец още с влизането от Б в А група станаха шампиони, но може би един ден ще стигнат и до там. Пътя е различен, схемата е различна, проектът се развива по различен начин, но важното е, че във възходяща линия, защо не един ден да стигнат точно тези успехи. Не се изливат тези колосални средства. Както ти обичаш да казваш, още им липсва логистиката. Ами и логистиката, и опит им липсва. Полека-лека нещата ще се получат, аз така мисля. Може би до година, ако не съм направил някаква кардинална грешка, вече ще бъдат фактор в разпределението на медалите. Те и тази година... Те па що от сега не са? Тогава ще бъдат по-голям фактор. Така си мисля аз. Окей, да приключваме до тук. Еми да приключваме. Благодарим на зрителите, че след това кръг ни изтърпяха. Чакаме матча. На тия ти пожелавам лека вечер да се мисли за тирето. Цяла вечер да се мисли за тирето. Няма да мога да спа. Добре. Няма да мога. Айде тогава до следващия път. До следващия път след мачовете за купата.
Точно така. Добре, айде. Добре, лека вечер.